Айде, мамо! Айде, я да видим, мамо, какво ще ти хареса? Ще го гледа, обаче много хубаво прави, че го гледа. Айде, мамо, виж тук, какви неща има, виж тук. Рая! Рая, виж. Виж. Виж, Райче. Абе, чакай, още. Боичките. Боичките. Това е. Кой ще станеш? Кое ще се вземаш, мамо? Айде, харесай си нещо. Виж мамо тук какво е. Четката и боичките. Четката и боичките. Райче, виж, ще бойдисваш? Не, няма да бойдисваш. Няма. Се лакирваш. Айде, туише. Браво. Еми тя първо четката хвана, де факто. А виж тук какво е. Виж. Рая. Това е боичките. Няма боичките и четката, тя ги взе още първо. Айде,